Добре дошли в канала Моето здраве. В това видео ще ви покажа основните 6 причини, поради които не успявате да свалите мазнините от корема си и да редуцирате трайно подкожните си мазнини. Голяма част от хората, които искат да отслабнат, имат един и същи проблем. Опитват всякакви неща като специални упражнения, хранителни добавки, кардиотренировки и строги диети, но не получават желаните резултати. Премахването на мазнините от корема е важно не само заради външния ви вид и доброто самочувствие, но и заради здравето ви. Мазнините в коремната област се наричат висцерални мазнини. Това са мазнини, които се намират около вашите вътрешни органи. Проблемът с тях е, че водят до голям риск от сърдечно-съдови заболявания, диабет и инсулинова резистентност. Те също така пречат на вашите органи да функционират правилно. Първата причина за липсата на резултати е грешния хранителен план. Това включва гладуване или следване на прекалено рестриктивни диети. Повечето хора, когато решат, че искат да редуцират мазнините си, започват да следват прекалено рестриктивни диети и за да може нещата да станат максимално бързо, започват да гладуват и да се ограничават от изключително голяма категория храни, като десерти, тестени изделия, плодове, млечни продукти и така премахват голяма част от любимите си храни от менюто. Какво се получава всъщност? За кратък период от време получават някакви резултати, докато са силно мотивирани, и след като мотивацията започне да намалява, забелязват, че не могат да се придържат към такъв начин на хранене. След което постепенно се връщат към старите си нездравословни хранителни навици и заедно с тях си връщат и излишните мазнини по корема. За да може да излезете от този омагьосан кръг на качване и на сваляне, трябва да имате трайна стратегия за храненето. Тоест трябва да следвате балансиран хранителен план, който е подходящ за вашите вкусови предпочитания и за вашето ежедневие, и да ви е лесно и приятно да го следвате. По този начин ще забележите, че ще сваляте мазнини с желаното темпо, но също така ще ви е много полезно и резултатите ще бъдат дълготрайни. Втората причина са грешните тренировки. Тичането на пътеката или въртенето на колело са страхотна активност и са полезни за сърцето, но за съжаление сами по себе си не допринасят особено много за горенето на мазнини в тялото. Истината е, че тези тренировки не са толкова ефективни, колкото повечето хора си мислят. Най-ефективният подход е комбинация от тренировки с тежести и кардиотренировки, като е добре да приоритизирате тренировките с тежести. Причината за това е, че те водят до изграждане на нова мускулна тъкан в тялото, а всъщност тя е метаболитно активната, която изгаря мазнините. Колкото повече мускули имате, толкова по-бърз ще е вашият метаболизъм и естествено вашето тяло ще изразходва повече калории на ежедневна база. Също така ви гарантирам, че ще сте много по-доволни от крайния резултат поради оформения релеф на тялото. Трета причина е лошата хранителна среда, която предизвиква лошо поведение. Това означава, че държите вредна храна като сладки неща, десерти и преработени храни около плута в кухнята или в хладилника, както и на други лесно достъпни места. Имайте предвид, че мозъкът ви постоянно изчислява наличието на храна около вас и колкото повече лесно достъпна храна има около вас, толкова и по-високи равнища на апетит ще имате, защото тялото ви иска да се презапаси с енергия, за да оцелее. Така че има две неща, които може да направите по въпроса. Първото нещо е да ги приберете в шкафове или на места, на които не са лесни за достъп и не дразнят постоянно окото ви, и второто нещо е да направите благоприятна среда за вас от гледна точка на хранене. Това означава да запасите дома си само с вкусни, нискокалорични и богати на протеини храни. По този начин, когато имате лесен достъп само до вкусна храна, която е съобразена с вашата цел, ако искате нещо сладко, може да вземете едно протеиново мляко с плодове и мед, или да си направите едни бързи протеинови палачинки. С правилните храни и продукти имате множество опции от вкусни и здравословни храни и средата ви предразполага за успех. А всички знаем колко е важна средата за успех във всеки един аспект. Четвъртата масова грешка е липсата на мотивация. Това до голяма степен е резултат от липсата на резултати.
Както казах в началото, повечето хора опитват какви ли не неща, защото интернет в момента е пълен с информация и те не знаят как да изберат правилната, и след като видят, че полагат огромни усилия, но не постигат никакви резултати, това ги демотивира. Проблема е в стратегията, която следвате, и с правилен подход всеки един от вас може да постигне желаните резултати без значение от генетиката и заболяванията, които има. Петата масова грешка е, че разчитат само на чудодейни хранителни добавки. Истината е, че ако приемате вредни храни и тренировките ви не са продуктивни, няма такава хранителна добавка, която да ви помогне да стопите мазнините. Ефектът от хранителните добавки е допълващ и, честно казано, повечето хора не се нуждаят от тях в началото. Шестата последна грешка, която ще коментирам, е липсата ви на проследяване на приема на храна и на калории. Щом забелязвате, че не губите мазнини от коремната си област и теглото ви не се движи надолу въпреки положените усилия, е силно препоръчително да следите точно колко храна и калории приемате абсолютно всеки ден. Защото щом не губите мазнини от тялото си, гарантирано не сте в калориен дефицит, което е абсолютно необходимо условие за отслабване. Калорийният дефицит се получава, когато приемате по-малко калории от тези, които изгаряте. Единственият начин да сте сигурни, че сте в калориен дефицит, е да следите точно колко калории и храна приемате ежедневно. Можете лесно да намерите много калкулатори, които ще ви изчислят необходимия калориен прием за деня според вашите нужди в момента. Когато приемаме по-малко калории от нужните за поддържането на функциите на тялото, поставяме тялото си в калориен дефицит и отслабваме. И обратно, напълняваме, ако редовно осигуряваме на тялото си повече калории, отколкото изгаряме. Това се нарича калориен излишък. Трябва да знаете, че повечето хора имат ужасна преценка за това колко калории приблизително приемат на ежедневна база. Проучванията показват, че повечето хора подценяват калорийния си прием с до 1000 калории дневно. Голяма част от хората подценяват малките неща, а те се натрупват във времето. Например, млякото, което слагате в кафето си, или зехтина в салатите, или малкия шоколадов десерт, който сте изяли и най-вероятно забравили. Тези малки неща без проблем могат да се натрупат до 1000 калории дневно. А ако се случва всеки ден, това си е цял 1 килограм мазнини за седмица. Споделете с нас в коментарите, ако и вие знаете ефективни трикове за отслабване. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.